името на Шанка Саучак, Аниш Бисвас, и името на съпругата му, Паялтхари. Пророчеството на Шанк Саучак. Баща ми каза, че съм Шанка Саучак. Това е история от почти 100 години. Дядо и прадядо ми от бащина страна бяха земевладетели. В домакинството им направиха пророчество, че в рода ще се роди Шанка Саучак, който между 2022 година и голяма война ще изиграе важна роля. Шанка Саучак ще обедини всички религии и ще разпространи послание: всички хора са еднакви, кръвта ни една и съща. Създадени сме от едно божествено същество. Каква е целта на нашите борби? Защо лидери ни разделят по касти и религии? Религията търси мир, вярващите не трябва да създават безпорядък. Истинската религия е доброто действие от сърце, а не показване на другите.